Той се вижда от 3 години, не може да се плува тази вечер. И е трети от Мит, като ви разказвам как щях да остана да спя сама на остров. Това цялото нещо се случва през така далечната 2024 година, когато бях в Щатите за лятото. До грачето, в което живеех, имаше много готин остров и с една приятелка един от дните просто решихме да отидем и да го посетим. Първоначално всичко върви по план, стигнахме на островчето, разхождахме си, имахме си един много готин женски ден, хапнахме, бяхме на плажа, всичко топ. Разполагаше и с няколко грачета, които успяхме да обиколим набързо, така че си се разходихме доста добре. Идва моментът, в който трябва да се приберем и тук вече започват проблемите. Отидохме по-рано на пристанището, за да ни е спокойно. Какво се случва? На пристанището няма нито кораб, нито жив човек. Нищо! Само ние! Но бяхме като, окей, чил, рано е, ще дойдат хора, няма проблем. Минават се около 10 минути, няма нито един човек и просто съзнаваме, че явно има някакъв проблем. С 300 зора успяваме да намерим една жена, която работи на пристанището и опитаме, нали, хей, какво се случва, защо няма никой, къде са хората, къде е кораба. И с най-спокойния тон, който може да съществува на планетата Земя, тя каза: ами той кораба беше пренасочен до другото пристанище и тръгва сега. Girl, ако ти кажа, че си усетих сърцето в петите, не знам дали ще ми повярваш. Той е толкова голям проблем, хвани следващия кораб. Ами него отмениха, мила. Това е последния кораб за денонощието и друг до следващия ден по обяд няма да има. Разстоянието между двете пристанища е някъде около 15 минути с автобус, така че аз вече го бях писала и спуснала този кораб. Не, абсолютно ти забранявам. Инсейн. Мила, не беше ефтина, моля те, да се стягаш. Ало. Това беше най-лошата част в цялото нещо. Отваряме да хотели, гледам Airbnb-та, гледам Booking. Нямаше нищичко! Имахме един познат, но даже малко да хвана някакво. Той се вижда от 3 години, не може да се плува тази вечер. И решаваме все пак, нали, ще се опитаме да си панем кораба в крайна сметка. Не знам за кораба, ама кожата е мега слей. Де автобуса, качихме се и това ми ще бяха ние от най-напрегните 10 минути в живота ми. Това, което ме успокои, беше, че не бяхме единствените хора, които в последния момент се разбрали, че има какъвто и да е вид пренасочване на курса. И гледаш как автобус отваря врати и едни 30 човека просто са тотален спринт към този топ кораб. Бяхме едни от последните хора, които въобще успяха да се качат. Съм седяла сигурно така в една точка, загледана, замаяна. Мила, това беше на практика цел екшън. В крайна сметка всичко беше окей. Прибрахме се. С 300 зора, но се прибрахме.